Историята на престъплението, за което ще ви разкажа, се случва в Балтимор, щата Мериленд. След години брак и 5 деца, Едуард и Мария Конър се развеждат. Децата остават да живеят в Балтимор, заедно с тяхната майка. Едуард се премества в градчето Камдън, щата Ню Джърси. Ден преди трагедията се провежда телефонен разговор. Уговарят се, той ще дойде за рождения ден на една от по-големите им дъщери, ще преспи в старият им дом и ще върне $25 на вече бившата си жена Мария. Идва в Балтимор, всичко върви мирно, говорят си тихо и нормално. После тя излиза, а той остава да гледа телевизия с малките деца. Накрая се качва горе да си почине. През нощта тя се прибира, намира го да спи и започва да крещи. Казва му, че долният етаж му е напълно достатъчен и не е трябвало да се качва горе. Тогава той, ядосан или наранен, става веднага, облича се набързо, събира си няколко неща и излиза от къщата. Качва се в колата си, паркирана отпред. Запалва двигателя, пуска паркинг светлините и тогава я вижда до вратата отляво. Тя иска парите, обещаните $25. Но той й казва в лицето, че няма намерение да й ги даде, нито сега, нито по-късно. Спорът избухва. Той тръгва бавно с колата, а тя върви до нея и накрая застава пред нея. Едуард намалява оборотите, казва й, че ще й даде парите на следващия ден. След това включва на скорост и отново потегля бавно. Тя обаче не помръдва, остава на пътя му. Той изминава около 3 метра, тя отстъпва назад, вика, настоява. И после той вече не я вижда. Колата се изстрелва напред. Минава 100 метра, но тогава разбира какво е станало. Докато лежи на земята тежко ранена, жената казва на полицай Хорас Руин: Не беше инцидент. Вземете свещеник и погрижете се за бебето ми. Съдът приема тези изказвания за предсмъртна декларация. По американското право те имат същата тежест като показания под клетва, защото се смята, че човек на прага на смъртта казва истината. Конър е арестуван. Дава 2 самопризнания. Първото преди да разбере, че бившата му съпруга е починала, второто след като вече е информиран. И двете се приемат за допустими доказателства, защото съдът преценява, че са дадени доброволно. Адвокатите на Конър твърдят, че има нарушения. Искат индивидуален разпит на всеки съдебен заседател, искат да изключат предсмъртната декларация, настояват да се приемат стари случаи на насилие от страна на жертвата. Всички искания са отхвърлени. Когато делото на Едуард Конър стига до апелативния съд, неговите адвокати атакуват процеса по избора на съдебни заседатели. Техният аргумент е, че въпросите към кандидатите за журито не били задавани индивидуално, а колективно пред всички. Адвокатите твърдят, че така може да се окаже натиск и да се скрият реалните мнения на отделни хора. Но съдът отговаря ясно: в Балтимор това винаги се е правило така. Това е стара, утвърдена практика. Не е доказано, че това е довело до някаква реална вреда или несправедливост спрямо Конър. Решението на съда е: няма закон, който да задължава индивидуално разпитване на всеки кандидат за журито. Това е въпрос на преценка на съдията. И в Мериленд никога не е било практика да се разпитва всеки съдебен заседател извън присъствието на останалите. По време на процеса срещу Едуард Конър, съдът допуска ключово доказателство – умиращото изявление на жертвата. Това предизвиква бурна реакция от защитата, но дали е било грешка? Какво точно се е случило? На улицата, в нощта на инцидента. Жертвата лежи на земята, тежко ранена, чака линейка. До нея полицай Хорас Руин. Той задава директно. Пита: беше ли инцидент или умишлено? Тя отвръща ясно: не беше инцидент. А сега големият въпрос. Тези думи,
казани от човек на прага на смъртта, допустими ли са като доказателство в съда? Защитата твърди, че това било слух, не факт. Не било ясно дали тя знае, че умира. Отговорите били само нейно мнение. Въпросите били внушаващи. Тя не била психически стабилна. Но съдът отхвърля всичко това. Извод на съда: да, това беше истинско умиращо изявление. Допустимо е като доказателство. Приемаме го. Тя осъзнава, че умира. Тя моли някой да се погрижи за детето й. Това говори ясно. Знае, че краят наближава. Нейните думи са смислени и ясни. Съзнанието й е будно. Разговорът с полицая е логичен и отговаря точно на въпросите. Дори да е изказала мнение, според някои от най-уважаваните учени в правото, като Уигмор, при умиращи изявления, това е допустимо. Тя няма възможност да даде пълни подробности в съдебна зала, думите й са всичко, което има. Дори въпросите да са били внушаващи, това пак не прави изявлението невалидно. При крайни обстоятелства, като смърт, изповедта се приема като истинна. Законът признава, че думи, изречени от човек, който умира, имат същата тежест като клетва. След като съдиите приемат умиращото изявление на жертвата, защитата на Едуард Конър прави нов опит. Оспорва приемането на неговите собствени признания пред полицията. Едуард бил разпитан от полицията преди да разбере, че бившата му съпруга е починала. Защитата твърди: не е знаел, че тя е мъртва, не е бил напълно информиран. Но съдът казва: това няма значение, защото в залата, под клетва, той каза абсолютно същото, както пред полицията. Според закона, ако едни и същи думи се чуват в съда без възражение, дори предишната им употреба да е била грешна, грешката се счита за безвредна. Защитата твърди, че е било изтръгнато под натиск, защото преди официалния запис полицаите говорили с Едуард близо час. Но съдът посочва 3 ясни причини, поради които признанието остава. Няма доказателства, че в предварителния разговор е казано нещо различно или полезно за него. Почти винаги има неформален разговор преди официалното записване. Признанието е било направено доброволно. Това било потвърдено от предварителни свидетелства. Следващ удар от защитата – опит да се въведе минало насилие от страна на жертвата. Искали да кажат, че преди 15 години тя била нападнала Едуард с оръжие, но съдът отсича. Това е твърде отдалечено във времето, няма връзка с настоящото дело. 15 години по-късно? Това просто не е релевантно. И още един отхвърлен опит. След като признанията на Едуард Конър са приети, защитата прави последен ход. Те извикват психиатъра Филип Лернър, за да говори за психическото състояние на обвиняемия. Но съдът казва: не може да свидетелства за това, което Едуард му е разказал. Какво се случва? Лернър е видял Едуард само веднъж, и то не за лечение, а за да подготви показания за делото. Според закона, когато човек отива при лекар, за да бъде лекуван, предполага се, че казва истината. Той иска помощ. Но, когато отива при психиатър, за да се защити в съда, вече няма такава гаранция. И съдът не приема тези изповеди като надеждни. Лернър може да говори за своите наблюдения при срещата с Едуард, как се е държал, какво е видял. Но не може да базира експертното си мнение на разказа на самия обвиняем. Ако Конър е искал да се представи като психически нестабилен, е трябвало да има реално лечение, не просто еднократна консултация за пред съда. В крайна сметка съдът казва ясно: да, може да е имало неточности в обясненията към съдебните заседатели, но това не е повлияло на изхода от делото. Подсъдимият е бил обвинен и осъден за убийство втора степен, престъпление, по-сериозно от всяка форма на непредумишлено убийство. Така приключва тази история, с напомняне, че в съда не всичко опира само до технически грешки. Ако фактите сочат вина, дори дребни пропуски в инструкциите няма да променят крайния изход.